Тъмън се бях зарадвал, че съм снимал видеото и се оказа, че не съм пуснал микрофона. И аудиото беше скапано и затова просто изтрих видеото. Здравейте и добре дошли в първото ми видео. Видяли сте правилно заглавието 30 дни, 30 нови спорта. Идеята на цялата поредица е да открием кой е моят спорт. Защото от много дълго аз обяснявах, че спортовете не са за мен, че аз не съм спортен човек, че това нещо изобщо не ме вълнува. Нека ви дам малко предистория, преди да започнем с ден 1 и 2. Обещавам, това ще е само в това видео, напред няма да се случва. Да, аз съм Хрис, на 21 години съм, направих ги преди един месец. Преди един месец спрях цигарите, което е нещо, с което най-много се гордея. Е тема за друго видео, което ще се случи със сигурност и е тема, която ще загатна малко по-късно като цяло. За 21 годишен кръста ме болеше ужасно много, до степен до която не можех да спя. Друго нещо, което трябва да знаете е, че страдам от появата на сезонни депресии. Тази година започна с появата на една от тези депресии. Реално, растейки не очаквах, че да си възрастен е толкова гадно. И то не е, че е гадно, просто мисля, че аз си позволих да си го направя гадно. Не разнообразявах, живеех в доста монотонно ежедневие. Като цяло, изобщо не се чувствах добре. Си казах, не, време е за промяна. И това видео е част от тази промяна. Така, нека ви дам още малко предистория. Изнесох се вкъщи преди няколко месеца, което тотално промени живота ми. Вкара много стрес в живота ми, защото за първи път трябва да се сблъсквам с това, сам да разпределям парите си, сам да отговарям за себе си и като цяло за първи път се срещнах с отговорностите на възрастните. Като цяло много бих направил видео по темата за изнасянето, защото имаше неща, които аз много щях да се радвам, ако някой може да ми ги каже. Уви, не намерих човек, който да може, или който да го направи. So, thank you very much, friends. Нищо. Ще го заснема това видео и аз ще бъда този човек за някой. Отделно покрай работата ми. Да, в момента не е една от най-натоварените работи, но в киноиндустрията като цяло стресът е доста голям, тъй като отговорностите са големи, независимо на каква позиция си. Дори нещо малко може да създаде доста проблеми. И това е нещо, което научих по трудния начин. От работа имах стрес, от университета имах ужасно много стрес от това да подготвя всичко на време. Това беше точно преди сесия. Си взема изпитите, да си предам всичките задачи. Като цяло бях в доста ужасно време от живота си. И да, казах си, не, време е за промяна. Спрях цигарите и някакси това решение да спра цигарите тотално отново мога да кажа, че промени траекторията на живота ми. Защото спрях цигарите и оттам реших, че искам да се грижа повече за себе си. И следователно да съм по-отговорен към себе си. Спрях цигарите, защото да пушиш не е нормално. Хора, моля ви се, да пушиш не е нормално. С години не го вярвах. С години бях на мнение, че това е най-любимото ми нещо за правене. Че аз ако не пуша цигари, изобщо няма смисъл нищо. Не е така. Не е така. Това всичкото са внушения от външния свят. Моля ви се, спрете цигарите. На мен много ми помогна книгата "Не пуша вече", мръсен бенгър. Има я в Storytel, има я навсякъде, просто я прочетете. Страхотно е. Всичко е свързано и, както казах, аз чувствах ужасно зле психически. Не виждах смисъл в нищо и си казах, не, това не е живот. Ако това е живот, аз по-добре е да се метна от някъде още сега. В смисъл, той сега започва живота ми и аз вече го мразя. Не. Моят живот, моите правила. Затова до какво решение стигнах? Че аз ще тренирам. Аз далеч не съм атлет, никога не съм се възприемал като атлет, винаги съм се възприемал като по-скоро мързелив човек. Или поне това си казах от няколко години, може би тази поредица ще ми помогне да почна да се виждам като атлет, или поне да развия дисциплината на атлет, която тотално имам пареща нужда в живота си. Какво е спортното ми минало? Защото то не е богато. В смисъл, така. Правих много неща като малък, благодаря на нашите, че винаги сме подкрепили в нещата, които искам да правя. Тренирал съм водна топка 2 до 3 години, нещо такова, което реално ми харесваше ми, бях на 7-8, когато започнах и в началото просто плувах и се научих да плувам, което
както казах, ми харесваше. Мисля, че това до голяма степен разви мускулатурата ми и това е причината аз в момента да имам някакви мускули като цяло. Но когато реално започнаха истинските тренировки, реших, че ще съм пас. Да, след това яздих 3-4 години, мисля, че по-скоро 4. И честно казано, аз обожавам тази моя ера. Наистина съм благодарен, че родителите ми можеха да си го позволят, защото си беше бая скъпо удоволствие, но беше наистина удоволствие. Връзката с животното, връзката с коня, това е нещо, което е много специално. И съм много благодарен, че изпитах. Тренирах това нещо дълго време и стигнах до момента, в който вече горе-долу оставаше състезаването. Не останаха много други неща, които да се направят. И вече това е един доста преломен момент в ездата, който самият спорт става доста скъп. И някакси се отказах. Говорейки за хубави спомени от спортове, горе-долу около 9-10 годишен започнах да тренирам капоейра. За хората, които не знаят, това е капоейра. Капоейрата е бразилско бойно изкуство, с което бразилците тъмнокожите бразилци, са се освободили от робството. Защото той изглежда като танц, обаче ако не внимаваш, яйкс, тотално може да ти отлети носа и това е история. Но да, доста е яко. Реално мисля, че това е едно от най-любимите ми преживявания в живота, капоейрата като цяло. Даже във Фейсбук още ми седи капоейра името отстрани, което показва колко близко до сърцето ми седи това място. Наложи се да го спра по здравословни причини в 7-ми клас. След 7-ми клас пък кандидатствах в гимназия и вече спортът далеч не ме вълнуваше. Покрай капоейрата наистина успях да видя и малко от света. Бях на семинар в Берлин, тренирах в Милано, винаги тренирах с възрастните, нищо че бях дете, което беше нещо, което ми вдъхваше много самочувствие и мисля, че доста ми помогна в това да общувам с големи хора до ден днешен. И да, както казах, дойде гимназията. В гимназията изглеждах така. В гимназията не мога да кажа, че тренирах, а по-скоро не ядох, което не го препоръчвам на никой. Отново тема за друго видео. Но от време на време ходих на фитнес. В пика си и времето, когато тренирах най-активно и най-усърдно, изглеждах така, което е ход, по мое скромно мнение. Но като цяло фитнесът не беше нещо, което правих с удоволствие, беше нещо, което правех само и само за да видя резултати, само и само за да изглеждам по-добре, но не беше нещо, на което се наслаждавах. И така, дойде момента, който вие всички очаквахте. Моето млъкване с предисторията и реално започване на видеото. Благодаря ви, че останахте през това дълго интро, но обещавам, че без него нищо от това, което ще видите, няма да има смисъл. Сега, какво следва? 30 дена, 30 нови спорта. Аз не съм сигурен дали мога да открия 30 спорта в София. Ще се опитам. Но ако не, ще си позволя да повторя тези спортове, които са ми харесали, но просто при друг инструктор или в друга зала, или като цяло друг клас. Което всички сме доволни. Аз пробвам нови неща, вие се запознавате с нови неща постоянно. It's a win-win. Буквално не виждам причина защо да не харесате видеото, защо да не се абонирате и защо като цяло да не почнете да следите цялата поредица. Идеята на целият този експеримент е да се излезне извън зоната на комфорт. Затова нямам задръжки в спортовете, които ще пробвам. Пробваме всичко, само и само нещо да ни хареса. Какви са правилата? Правило 1. Всеки ден пробваме нещо ново. Нов спорт, нов клас, нов инструктор, нова зала. Нещо ще е винаги ново. Второ правило. Ако днес не отида на тренировка, или ако реша, че някой ден ще пропусна тренировка, 25 лева глоба. Тази глоба отива от мен за мен, отива в спестявания. Това са пари, които няма да похарча, пари, с които няма да разполагам днеска. Трето правило е както за мен, така и за вас. Всичко това е ново за мен, както спортовете, така и като цяло снимането. Така че ако на вас не ви харесва, винаги може да не го гледате. Аз ще бъда мил, вие бъдете мили. Така или иначе според мен всички хора минаваме през един и същи път като цяло, колкото и да ни е различен, за един е по-лесен, за другия е по-труден. И колкото повече го осъзнаваме и колкото повече разбиране подхождаме един към друг, толкова по-хубав ще е света. Това е нещо, което се надявах да бях научил като малък.
Ови научи го като малко по-голям. Нека започваме. Да, започваме с проблем. Започваме с проблем, че тази идея за това видео ми хрумна по време на ден 2, което беше вчера, днес е ден 3. Така че ден 1 ще е по спомени. Започваме. Ден 1. Спининг. Много хора си мислят, че не знаят какво е спининга, докато не видят това. Мисля, че това е супер известна референция от клипа на Ариана Гранде и Ники Минаж на песента Side to Side. Реално какво е спининга? Аеробни движения на колело, което е с тежести, които са вплетени в хореография. Звучи супер забавно. Много исках да го пробвам от много време. TikTok тотално ми повлия, защото там имаше видеа подобни на това, които просто ме накараха да се поинтересувам от цялото нещо. Моята ми приятелка Криси спря цигарите наскоро и тя откри спорта и по-точно пилатеса като нещо, което я кара да се чувства добре, защото тя също преминаваше през по-тежка абстиненция и тя реално беше причината да започна цялото това нещо с движението. Всъщност тя ми каза, че има страхотен спининг клас, който е всичко, което искам, светка, да е готино, да е силна музиката, точно до нас, спортния център. Реално буквално се записах на шега, буквално нямах никакви очаквания и си казах, че просто това ще е смешно преживяване. Ето тук отивам. Реално бях супер изморен. Цяла вечер не бях спал заради Оскарите и като цяло бях спал примерно 2-3 часа. Но си казах, че ще отида и ще го преживея цялото това нещо. Влюбих се. Ето малко кадри на реакциите ми и на това колко реално изморен бях. Наистина беше изморително. Беше много изморително. Дамите хич не си поплюват. Те знаеха защо са там, те бяха терминатори и те убиваха. Аз от друга страна бях единствения мъж в залата и аз умирах. Имаше едно малко момче до мене, но той се тръгна по средата на тренировката. Имам смешната история, в която имам чувството, че когато се изморяваше една жена, просто се обръщаше към мен, може би за да си напомни, че не е най-изморената и че реално на някой му е зле. Не знам, аз умирах, тя много се забавляваше, но съм съгласен, наистина когато се гледам, реакциите ми са супер смешни. И си казах, че и аз ще си се посмея, в смисъл не ми остава нищо друго, освен да проявя чувство на самоирония към цялото нещо. Инструкторката също беше страхотна и това води до проблем. Проблем едно. Аз закъснях и първата половина от тренировката аз не знаех как точно да използвам уреда. Но опитвах се, аз бях там да се забавлявам. В средата на тренировката инструкторката дойде да ми покаже, което беше супер мило. Както ви казах, аз бях там да се раздавам. Тя дойде, каза ми да не се фръцкам толкова и просто да се концентрирам върху напрягането на краката. Фейер. Бях хъмбълнат много набързо. Неволята учи и разбрах, че когато въртиш педалите, не трябва да спираш рязко, защото ти въртиш тежест. И ако спреш, краката ти просто продължават сами, така 2 пъти щях да излета от уреда. Не знам, наистина беше страхотно, музиката беше супер яка. От ремикси на Лили Иванова минахме през поп от 2000-та и стигнахме до песента на Карди Б беше частта, на която аз най-много се разцепих. Най-любимо ми беше в края на тренировката, когато се разтягахме на кормилото на колелото, на спининг уреда. Не знам. Разбирате го както искате, аз много обичам да се разтягам, особено след тренировка, това е нещо много важно за мене. И ми беше хубаво, беше ми много хубаво. Сега, време е за оценки. Разделил съм оценката в 3 параграфа, 3 категории. Трудност, интензивност, забавление и въпросът бих ли повторил, който е бонус, просто моето мнение. Това е част от оценката все пак. Трудност 4 от 5. Пак казвам, не бях подготвен, не си бях направил домашното, не знаех къде отивам и това се пролича. И може би това затрудни цялото преживяване. Интензивност 5 от 5. Изглеждах така след тренировката. Бях ужасно потен, ужасно изморен, но не спирах да се усмихвам. Знаете ли, хора, не спирах да се усмихвам през цялата тренировка. Първо, защото ми светкаше и наистина това беше всичко, което исках. И второ, защото правих нещо за себе си. Най-после нещо, което от години се спирах и най-после си позволих да изпитам и ми харесваше. И се чувствах добре. Много добре се чувствах. Така че да, забавление 5 от 5. Бех ли повторил? Определено да. Даже между другото, да ви кажа тайна, мисля, че това ще е един от спортовете, които ще останат след тези 30 дни.
и на който ще видим вариация по време на поредицата, със сигурност. Така, ден 2, Kango Jumps. На тази тренировка си имах и компания, по-малката ми сестричка Йоана, тя е на почти 14 години. И мисля, че това, че бяхме там заедно и че заедно се смяхме на цялото нещо, направи тренировката много по-яка. Няма да ви лъжа, преди да се кача на тези обувки, много ме беше страх, но имахме най-яката треньорка. Така, проблем, отново закъсняхме, решение. Инструкторката беше така мила да започне тренировката без нас, но след това да дойде да ни помогне да си изберем обувки, да ги обуем по правилен начин, защото се оказа, че не се стягат както се стягат кънките, трябва да са леко, трябва да са отпуснати. Помогне ни да направим първите си крачки с тези обувки, защото не е толкова лесно, наистина не е толкова трудно, но баланса и чувството ми за ритъм, хора, това са две качества, от които имах огромна нужда по време на тренировката, но те така и не се появиха. Не знам, треньорката направи цялото преживяване страхотно. Първо, буквално Мелания Тръмп, но с сини очини водеше Kango Jumps. Изключително красива жена. Изключително мила, направи всичко възможно, ние се чувстваме комфортно и да се върнем. И ще се върнем. Наистина беше страхотно. Реално какво представлява Kango Jumps? Подобно на спининга, Kango Jumps е комбинация от упражнения в хореография. Тоест, хем станцуваш, хем пък през това време тренираш. Като цяло, според мен това е топа. Всичко, което съм искал. Реално, скачаш в ритъм на музика. Както казах, ритъма беше огромен проблем за мен и мисля, че това беше, защото просто ми беше труден баланса, беше ми трудна координацията, не знам какво се случи, но изглеждах нелепо. Сестра ми се напикаваше от смях по време на тренировката, не знам как се издържаше, но overall, над всичко, тренировката беше страхотна, много се забавлявах, беше се носи на дискотека, клубни танци, музиката отново беше супер свежа, супер модерна, супер енергична, супер много ме нахъса. Много мил момент беше, че тъй като инструкторката ни е контузена, нейна ученичка, мисля, водише тренировката и това направи целият момент още по-специален. Нещо друго много яко беше, по време на тренировката инструкторката ни направи подарък за една от трениращите дами, тъй като не пропуска тренировка, което това е нещо, от което аз имах нужда по време на тренировки, грижа и разбиране, че не е задължително да си атлет, не е задължително да си състезател. Аз съм там просто за да спортувам и просто за да се движа. Преживяването беше наистина супер, не мога да го похваля достатъчно. Оценки. Трудност. За трудност бих дал 3 от 5. Както казах, единственото качество, което ти трябва, което е по-сложно, е баланса, което вчера ми куцаше, но не беше толкова трудно. Интензивност 4 от 5. Просто мисля, че на спининга там дори в почивките въртяхме, докато тук все пак имаше моменти, в които не скачахме. Това е единствената причина. Забавление 5 от 5. Честно казано, може би тук си изкарах малко по-добре от на спининга, просто защото успях да прекарам време с сестра ми, което откакто съм се изнесъл не се случва много често. И всеки път, когато се случва, много се радвам. Бих си повторил, да. Реално мисля, че Kango Jumps отново ще е един от спортовете, които ще ми останат фаворити и след края на тази поредица. Тренировката приключи с 10 минути, в които правихме стягащи упражнения за кореми бедра, които, както ви показах, изглеждал съм така и това за мен са проблемни зони. И се радвам, че им обърнахме внимание. Ако трябва да реша кой от двата спорта ми хареса повече, не знам. Наистина не знам, но мисля, че и двата спорта ми харесаха и ме караха да съм щастлив, което е чувство, което така и не успях да изпитам във фитнеса. Така че мисля, че това значи много. Ще се опитам да оставя социалните мрежи на инструкторките долу в описанието. Надявам се да ги намеря. Така че може да ги последвате, може да им пробвате класовете, страхотни са. С това приключва и моето видео. Ако то ви е харесало, можете да се абонирате, можете да му дадете палец нагоре. С абонамента ще проследите поредицата и ще получавате известия за това кога качвам нови видеа, какви нови спортове съм захванал и какво като цяло се е случило при мене. Ако нещо не съм качил на време, Инстаграм ми отново ще е в описанието, както и TikTok ми. В Инстаграм съм най-редовен, Instagram Stories, I love. Така че там винаги може да следите какво се случва с мене. Да,
Това е всичко. В описанието са ми социалните мрежи, тези на инструкторите. Благодаря ви и до скоро!